Здравей! Здрасти. Знаеш ли какво е това детектор на лъжата? Не. Добре, това е апарат, който е свързан сега с теб и отчита дали лъжиш или не. Ако излъжиш, ще чуем един много гаден звук. И ние с теб започваме с въпроса. Кажи ми сега, приписвала ли си някого в училище? Какво? Дали си приписвала? Само един път. Окей, от кой? От една моя приятелка. Тя приписва ли от теб? Да, много пъти даже. Винаги ли правиш домашните? Да. Винаги. Опай си. Случило ти се да забравиш или да не направиш някой домашно? Само сега във втори клас но оня ден забравя да си го напиша, без да иска. Защото беше много шумно и господин ми даваше домашни и аз не чух какво ни каза Или ще да... Ама не ми писа двойка. Нищо. Драскаш ли по чиновете? Не, никога не съм драскала. Не съм драскала, верно. Не, случайно да не си дръснала нещо, случайно с молив или нещо. Сетих се. И кога? В вторник, предишния вторник. Имахме рисуване и аз бони боички и без иска. Какво повече ти хареса? Да правиш домашното или да гледаш детски? Домашното. Предпочитам ми гана вънка на улицата. Ти винаги ли се държиш добре с другите деца? Много. Понякога. С кой не се държиш добре? С Андрей, Калуян. Защо не се държиш с тях добре? Защото се правят на големите мъже в класа. И какво означава да се правиш на голям мъж? Все едно са най-важните и се правят, все едно са най-силни, много са хубави. Никол, ти клюкарка ли си? Аз не клюкара толкова, аз не клюкара. Тъм се, що ми да ги познава? Ех, мъже. Ти много ли лъжиш? По 3 пъти, защото мама като купи нещо и то много скъпо и баба в нас ще ни се скара, защото сме купували такива скъпи работи. Според теб, Никол, трябва ли да се казват лоши думи? Когато се наложи, като например човек те убие с някаква лоша дума, тапак или така, и трябва да му отвърнеш все пак. Ти използваш ли лоши думи? Един път само. И коя дума си използвала? Понеже имаше едно момиче, в един парк ходихме и се запознах с нея и обаче тя ме обиди и аз как да я отвърне и казах, няма да ми се отидеш така и казах тапачка нарочно, защото тя ме обиди с една много гадна дума. Според теб, кое е по-хубаво, да получаваш подарък или да подаряваш подарък? Според теб да подарявам подарък. Защото като ти Не! Обичам да ми подаря повече подаръци. Да се фукал само. Ти би ли искала предаването да е само с теб? Не, предпочитам да... Добре, айде. Какво би искала да е само с теб? Да, понякога. Понякога искам деца, защото ме клаща срам и само аз да срам. Добре. Ако е срам, така. Обичаш ли да ходиш на училище? Не много. Кажи ми, ти драскаш ли по чиновете? Първи клас. И с невидим хингал. Има ли момче, което ти харесваш? Не. Едно момче, където казват, че ми харесва, но и аз малко го харесвам. Добре, защо го харесваш? Какво има в него? На голям телефон. И ти често ли лъжиш? Да. В кои моменти си? Последните моменти, когато се налагаше да лъжиш? Ти имам лимузина. Ти имаш лимузина? Който много пъти съм много. Имаш ли брат или сестра? Брат. Добре, на колко годинки той? 1,5. 1,5. Добре. Ти винаги ли помагаш на брат си? Не. Ти кое обичаш повече, себе си или брат си? Брат. Себе си обичаш повече.
Понякога. Каква биля си направила последно? Охабах, брат. Според теб трябва ли да се казват лоши думи? Не. Не. А ти казвала ли си някаква лоша дума? Да. Коя лоша дума? Всякакви. Например. Смутаня. Теди, имаш ли си гадже? Не. Теди, имаш ли момиче, което ти харесваш? Да. И защо да я харесваш? Не знам. Теди, правиш ли много бели? Някъде. Добре. И какво си направил? Ми изкарах сестата, защо не си облекох потник. Теди, виждал ли си някога голи жени? Не. Какво си видял, Теди? Само по снимки. Какво ти подариха за последния ти рожден ден? Обувки. Хареса ли ти подаръка? Да. Какво не ти харесва? Цвета. Вчера и ни отзад малко оранжев, но аз исках син. Имаш ли брат или сестра? Брат. Карате ли си с него? Да. Ти ли първи започваш? Не, той. Той винаги първи Да. започва. Понякога и ти започваш. Да. Какво, например, започваш първи ти? Не му подаряват по-други неща. Мгм. Аз почвам да се сърди и той после почва да ме бие. Според теб, брат ти заслужава ли да получи подарък за Коледа? Да. Честно? Не. Според теб, ти ли трябва повече да получаваш подаръци или брат ти? Аз. В кои ситуации можем да казваме лоши думи? Когато някой ви нервира. Ти казваш ли на брат си? Да. Добре, коя дума можеш да му кажеш? Та така. Не, има ли някой от класа, който те дразни и те ядосва? Да. Да. Кой той? Всички. А защо? Защото само се подиграват и само казват някакви глупости, които не са вярни. Драскала ли си по чиновете? Не. Не съм. Случайно. Случайно случило ли се или с Молив? С молив, да, обаче това не се вижда, защото нали е с молив. Какво е според теб по-хубаво? Да получаваш подарък или да подаряваш подарък? Да подарявам подарък на тия, които нямат. За мен да получавам. Приписвала ли си в училище? Не. Значи приписваш. Да. Когато някой ти споделя тайната си, ти пазиш ли я? Да. Не, понякога им казвам, но понякога не. Понякога споделяш с други. Да. Според теб, какво е по-хубаво? Да получаваш подарък или да подаряваш подарък? Да подаряваш. Да получаваш. Обичаш ли да ходиш на училище? Да. Какво не ти харесва? Ми като за предмет, български не ми много харесва. Учиш ли английски? Да. А според теб, кой е по-силен човек? Паек или Спайдермен? Сигурно Спайдермен? Георги, обичаш ли да ходиш на училище? Да. Има ли някой дете, с който вие се карате? Има едно момиче, Да. където много ме дразни. Дразните. Добре, тя защо те дразни? Аз нищо не ги правим Да. и ние сме от детската. Да, заедно да Приятели. сте добри. Много добри бедни приятели, а тя сега, когато понекога ми... Жоро, кажи, приписвал ли си на училище? Не, Никога не си приписвал. не съм преписал. Сигурно малко поглеждаш как другите. Какво другите отговарят. Когато госпожата ми пише на дъската, то всичките поглеждат. Георги, имаш ли брат или сестра? Аз имам брат, Брат, той е по-голям ли или по-малък? по-голям. А той винаги ли помага на теб? Да. Понякога. Понякога ти помага.
кои ситуации той не ти е помогнал, когато ти имаше нужда? Когато исках един път да ми донесе вода, аз бях болен. И той не ми донесе.